Аро оператора. Така. Ера балет Пловдив, аплодисменти за тях още веднъж. Уважаеми дами и господа, колкото и да ми е мъчно да го кажа, Montes Art Fest 2013 с Созопол 20-28 юли е към своя край. Това е последната вечер на фестивала. Надяваме се всички да са се изкарвали прекрасно. Аз лично се забавлявах много. Сега започваме с едно нововъведение. Тази година, както знаете, за първа година имахме детска линия workshop-и. И те са готови да се представят. Започваме първо с техния преподавател Ана Митева. Здравейте! Добър вечер на всички! Тези малки сладури, с тях направихме една приказка, едни живи картини. Аз им преподавах по сценично движение. И сега моля да поканя 4 малки джудженца на сцената. Аплодирайте, защото се притесняват. Така, ще бъде нещо средно между открит урок репетиция, представление, танц, изписване на разни неща. Те пожелаха да кръстят това нещо буквички. Така ли беше? Нещо от този сорт. Аз го наричам също приказка и живи образи. Така, моля, заемете позиции. Имало едно време една огряна от слънцето поляна. На тази поляна мързеливичко се приличали 4 малки камъка. Камък 1, камък 2, камък 3, камък 4. Един ден, както си е лежал мързеливо, камък 1 усетил в десната плешка странно посръпване, нещо посърбяло. Какво се случва? Си казал той, какво се случва? Толкова леко лежах така например. И както размишлявал, изведнъж от една лека цепка се показало малко листенце. Листенцето подръпнало от усета на въздуха.
премигнало и си казало, какво е това, къде съм, какво е това голямото, синьото ли, синьо ли е, какво голямо ли е, с едно петно отгоре. О, усмихнало се на синьото и помахало, усмихнало се на публиката, помахало и си казало, ще стана толкова голямо, ще взема да порасна. И тръгнали нагоре разните клонки с листенца. Тръгнали нагоре, а другите три камъка си казват, и ние можем така. Хайде, камъчета, да видим вашите листенца. Да. Пораснали големи странни дървета, полунеподвижни, които били много притеснени в момента, особено дърво едно. Дърво едно било леко амбициозно и от време на време забравило да се наслаждава на вятъра. Така, дай усмивчица. Малко не харесвало разните птички, дето кацали и си говорили и му пречели да си разсъждава над живота. Дърво 2. Дърво 2 било едно такова малко самотено и всички си мислили, че му е тъжно, а то всъщност размишлявало над нещата от живота. Дърво 3. Ето това малкото там отзад. Дърво 3 си казвало през цялото време, защо съм дърво? Защо като аз хич не обичам да стоя чак така по цял ден високо нагоре? Аз обичам да си полягам. Трябваше да съм, например, не може да измисли какво да бъде, например. А дърво 4 много обичало да чете. Или дърветата не четат. Знаем ли дали четат? Не знаем. И както така си седяли и си битували нежно на полянката, изведнъж черен облак затъмнил слънцето, духнал силен вятър и започнал да ги размахва насам. Там толкова страшно станало, те се оплашили, че ще бъдат изкоренени и ще се развихрят из небесата. И това наистина се случило. Те полетели из въздуха и от тях останало по едно листенце. Те се превърнали в сладки листенца. Айде листенца да ви видя. Как летите? Този вятър най-накрая отихнал и те леко се понесли към земята и плюк върху една рекичка. Рекичката ги понесла понежно по течението. И те толкова много се успали, решили да полегнат. Така, добре. Докато спали, им се присънило, че са хора, че са малки деца. Дете 1. Александра. Дете 2. Андрея. Дете 3. Андрей. Дете 4. Мишо. Те има ли имена? Какво става? Какви са тези неща, които ми стърчат? Приличат на клони, на листа, с нещо са облечени. Имаме какво още? Още едни големи стърчащи неща имаме. Колко са големи, за какво ли служат? Решили да изпробват за какво служат тези всички 4 работи. Я да видим сега. 1 плюс 1, 2, 4, 3. Така, ако мръдна насам, ще се обърна, ако се обърна пък и хлъзгам се, значи не ме слушат тези работи. Как? Виждаме, Александра успява. Хайде, още малко остана. Колко високо изведнъж се случва всичко да бъде. За какво ли служат тези две неща, на които седим сега? Можем ли да ходим на тях? Какво ходим? Придвижваме се. И както така се чудили какво се случва, се видяли. Здравей, приятелю! Здравей, такси! И ето тук започнала тяхната малка игра, в която и вие ще се включите, защото те решили да изпишат разни неща с телата си. Първото нещо, което изписали е буквата М. Добре, деца, продължаваме. Следващото нещо е коя е тази? Добре, продължавате нататък. Това е лирично отклонение, в което правим много сложни упражнения. Много сложни, много опасни. И формираме буквата Н. Добре, давайте нататък. Пак лирично отклонение с плие. Добре. И тук
опит за координация. Окей, давайте. И сега внимание, дами и господа. Задава се буквата. И оттам нататък сте вие. Лоши са, сърдити са, будат се. И това е буквата. Познахте ли тази буква? И... Това е най-сложната буква. Ето ни е последната буква, която е... За! Познаха ви всички букви. Може ли второ попрете? Айде сега бързо буквите наново. Ставайте горе. Изчакайте си музика. И... малко поиграли и пак се озовали на тяхната мила полянка, отпочинали всички тези приключения. Благодаря ви, герои! Ани Митева! И сега искам да поканя при нас Диана Милушева, която също се занимаваше с децата, също така Петя Бойчева и Георги Грозев. Преподавателският екип, който се занимаваше с детската линия. Добър вечер от мен. Видяхте децата колко са талантливи. Те отдавна се занимават при нас в актьорските школи. Искам много да им благодаря, че бяха тук тази седмица с нас. На мен ми е много мъчно, че това свършва, но ще има пак. Ние сме подготвили няколко етюда заедно с моите прекрасни колеги, които съм сигурна, че ще ви забавляват и ще ви харесат. Така, пейте заповядайте. Ами освен да подготвим сцената за етюдите и начало. Ще видите действие Арт Хамал. Така, хайде сега първо взимаме масата. Марти, масата. Хайде бързо! Каква е тази работа? Ние актьори ли сме? Камани ли сме? Не знам, бързо масата, Марти, хайде! Хващай здраво! Ходете, добре. Хубаво. Върни, бързо, плаши сам, точно така. Няма да видя. Така не ми харесва, колеги, не е в центъра. Малко по-насам. Така, няма пак. Повече бързо. Малко е накриво този стол. Да, много ви благодаря. Най-накрая, благодаря. Айде изчезвайте от сцената, бързо. Музика, моля.
Начало!
Много добре, благодаря ви. Музика. Аплодисменти за Марти, Али, Ади, Андро и Мишо. Дами и господа, това са децата в нашата детска линия workshop и за първ път тази година. Аплодирайте ги още веднъж. И сега за мен е огромно удоволствие да ви представя Александър Валериев! Здравейте всички!
Благодаря. Александър Валериев, който е посещавал workshopите по ритмика, много добре знае колко хубаво свири той на пиано, а след малко всички ще имате възможността да го чуете. И сега, дами и господа, огромно удоволствие за мен. Ралица Ковачева Бежан. Тя е подготвила специална програма и вие ще имате възможността да се насладите на нейните уникални изпълнения. Ралица, искаш ли да кажеш няколко думи на хората? Добър вечер. Искам да ви кажа, че много ви обичам. Прекрасни хора от Мончес. И много ви благодаря за обратната връзка и за любовта, която получавам от вас. И изпитвам възхита пред вашия и от вашия талант на преподавателите и на курсистите. Благодаря ви. Тази вечер с нас е един изумителен музикант. Аплодисменти за Калин Жечев. И така, Слава, заповядай при мен. Да. Сега с това ще открием. Да. Добре. Слава, заповядай. Мислех, че ще е по-нататък, но Не. Окей. Аз ще натичам в текста обаче, защото имам пищови. Продължаваме нататък. Да, тетрадката трябва. Те са едни нови интересни неща за мен. Много ти благодаря. Свинг. Ритъм. И сега карите.
Давай! Вие сте! Защото много ми харесва. Така. Да. Неспокойно, предупредене. Всичко ще е наред. Хайде, Калине. Не можете да ме свалите от сцената, колеги. Много ще ми насвалите. песен на държавната Лутария. И сега една много красива песен. Вие не вярвате, че ще ми изнесат тук на сила, но след малко двама здрави мъжа да дойдат. Да видим как ще ме хванат.
Изнасят. Искате ли да видите са? Не! Върнете я! Да изнасям ли последно? Не! Не! Добре. Един не се справи с нас, значи трябва двама. Аз живея за любов, но съм пея съмрена, че продадена любов сърцето ми разби. И макар шега за нас, тази нощ умирена, сякаш влюбен съм аз, сега за първи път. Не дей ме пита, коя съм в тъмната нощ, и те честита, ще съм чакал до зори. Аз живея за любов, вечно пея самотена, че продадена любов сърцето ми разби. Аз живея за любов, вечно пея самотена, че продадена любов сърцето ми разби. И макар шега за нас, тая нощ е самотена, сякаш влюбена съм аз, сега за първи път. Не дей ме пита, коя съм в тъмната нощ, при теб честита, ще съм само до зори. Аз живея за любов, вечно пея самотена, че продадена любов сърцето ми разби. И сега една песен с вас ще направим. Хали-гали. Така, момичета, вие имате следната партия, Калина каза. Хайде. Хей, хей, хали-гали. Хайде заедно. 3 и. Хей, хали-гали. По-силно не ви чувам. И. Хей, хали-гали. Хей, хали-гали. Добре, момчетата. Хей, хали-гали, 3 и. Хей, хали-гали. Къде сте, момчета? Хайде. И. Хей, хали-гали. И пак. И. Хей, хали-гали. Да, Виолино, да. Добре. И така, когато кажа, искаш да направим репетиция всъщност къде? Я подай.
Много ви благодаря, наистина много ви обичам. Защото двамата мъжете ще ме изнасят, защото ние имаме още да ви дам. Благодаря ви. Ралица, мисля, че трябва да изпееш поне още една песен. Едва ме нави. Тя е много смешна, да, в Унгария. Това е от Каня. Смели хора тук на сцената да пеят. Ралица Ковачева Бежан и Калин Жечев. Аплодисменти. Песента се казва "Проклета в Унгария". Припевът е следния. Ех, проклета в Унгария, днеска няма пак кирия, в джоба нема ми петак, същи съм босяк. Хайде заедно. Ех, проклета в Унгария, днеска нямам пак кирия, в джоба няма ми петак, същи съм босяк. Господин Грозев, запомнихте ли текста? О, чакай, това трябва. Май да. Капа трябва. И аз се опитах. Окей, готови ли сте? Май да. А кога трябва да пеем? Припева. Добре. Е сега. Наши и германски марки, всеки ден ще лапам грискам, ще ям всичко, ще поискам. Малки печени прасета, първи сладки мезета, но нали не съм богат, готов черен сух комат. Проклето крия, днеска няма крия, джоба няма никъде, същи съм босяк. Проклето крия, днеска няма крия, джоба няма никъде, същи съм босяк. Да имам пари много, че да съм важна с особа, ще уреждам туалета в най-луксозни кабарета. Чак ще свири цумба-лумба, ще танцувам танго-румба, но нали нямам аз класон, с моя късан панталон. Проклето крия, днеска няма крия, джоба няма никъде, същи съм босяк. Проклето крия, днеска няма крия, джоба няма никъде, същи съм босяк. Да имам пари много, и го купил би бейхо, с градини и фонтани, в салоните с дивани, и в баните и стотини, и пресниски садки лини, но нали съм голи бос, с някой чарния дом. Проклето крия, днеска няма крия, джоба няма никъде, същи съм босяк. Проклето крия, днеска няма крия, джоба няма никъде, същи съм босяк. Да бех богатско чедо, първо да ми беше дедо, дубъл екстра ще да пуша, мъртво си ще да душа, или пък хаватки кури, ще ги пушат хора штури, но за бедни като нас, стигни някой фактики. Проклето крия, днеска няма крия, джоба няма никъде, същи съм босяк. Проклето крия, днеска няма крия, джоба няма никъде, същи съм босяк. Ралица Ковачева Бежан, Калин Жечев, Георги Грозев И Слава Бойчев. импровизиран припев направихме. Ралица, благодаря ти. Аз ви благодаря, мили, прекрасни приятели. И сега продължаваме нататък. Какво да изпеем? Чакайте, че не виждам нищо от тези прожектори. Какво да изпеем? Кой се обажда там? А, Влади, ти ли си? Какво искаш? Полунощ. Ралица! Имаш ли готовност да изпееш полунощ? Трудно е. Едва ме навихте. Тебе. Как Сега ще имате честа и удоволствието на живо, без симпек. Нали така? Само с Калин Жечев. Полунощ. Те го завършихме добре, сега е време да... Нищо.
нищо. Хайде. То, да, от вдъхновение, както се казва, ще се получи. Да. Това е чиста импровизация. Хайде. Влади. Това е за... Искаш ли? Не, остро. Батерия стигна още. Абе, има половин час. Всички, които не помните, ако имат това мърче. Беше всичко бяло и далечно, пухкава мъгла. Само веки нямаше пътека, нито светлина. Тихи стъпки хвана ми ръката, нежно не позна. Новия си свят. Стана всичко леко и прозрачно и повярвах пак. Падаща звезда на небето и ми даде знак. Сладък докосна моето тяло, сляв се с мига. Но вода ми времето изтече, слънчева вода. С нощта и в сюжет отвлечен, спускам се по-навън. Чакам да дойде вечер, сливам се с нощта и в сюжет отвлечен, спускам се по-навън. Раница Ковачева, Бежан, Калин Жечев, Полунощ. Моля само да помогнете тук за пианото. Калине, да, благодаря ти. Айде да отиваме да поплачем. Ей, утре ще плачем, когато тръгваме в 2 часа на обяд. Колкото и да ви е гадно, това е положението. Сега, тази година на фестивала имаше един прекрасен workshop по творческо писане и workshopът беше ръководен от Георги Господинов, невероятният български писател Георги Господинов. Искам да поканя Георги Господинов на сцената, за да представи своя workshop. Заповядай.
съм тук само да похваля, да окуража всички тези 30-40, не знам колко курсисти, които минаха през курса и с които работихме по това да правим неща с думи. Да съчиняваме света, защото е много скучно, ако не съчиняваме света и ако не се съчиняваме един друг. И искам да поканя тук Ани, Антония и Александър, ако са наблизо, да излязат. Правихме няколко упражнения. Едно от тях, може би най-важното упражнение, беше да се влезе в някой друг, в главата на някой друг или нещо друго, на една котка, която стои в стаята с нас и да видим през нейните очи нещата. Друго упражнение беше да опишем какво остава след края на една връзка. И може би най-важното упражнение е да опишем абстрактни неща през много конкретни усещания. Едно от тях беше тъгата. Как да опишем тъгата на вкус, на цвят, на мирис, на осезание. Ани. Аплодисменти за Ани! Това е моя списък с неща, които да изхвърля, които са останали след една връзка. Така, да изхвърля. Неловкото мълчание, спречването в коридора, очакваното позвъняване, дъха от алкохола, обвинението по нощница, обутото презрение, мухлязалите чувства, шалът му, плюс банските, масата с вечеря, глухото прихлипване, складираните недокосвания, унилото добро отросване, трите лека нощ целувки, чехлите му, несигурното мрънкане, полуизпразненият крем за бръснене. Тъгата. Тъгата е с цвят на сиво-бежево бездомно куче. Тъгата е с вкус на сълзонада, което е лимонада от сълзи. Тъгата мирише на пушек, дим и влага на село в края на есента. Тъгата мирише на стара необитаема къща. Тъгата уха е на бездомник, минаващ край теб. Тъгата е като храна в болезнен зъб. И звучи като домино от въздишки. И едно последно определение на тъгата от Мартина. Тъгата е като банановия фервекс, който мама ми даваше. Аплодисменти за тези млади хора, всичко това е направено за 15 минути с няколко думи. Георги Господинов и неговия воркшоп по творческо писане. Тази година имаше и още една новост. За пръв път на Монтис Арт Фест имаше гост-преподаватели от Москва. Първият воркшоп, който ще видите, е воркшопа по биомеханика по Мейерхолд на Дария Денисенко.
оценка на Дария Денисенко. И сега, дами и господа, за трета поредна година при нас workshop и води Етиен Леви. За мен е огромно удоволствие да ви го представя. Етиен, заповядай. Добър вечер, уважаеми дами и господа. Здравейте, скъпи приятели. Ето, че аз имам щастливата възможност да бъда заедно с вас. Говоря бавно, за да могат да смогнат преводачите. Има доста чуждици. Така че искам да благодаря на директора на школите Монтис, господин Слав Бойчев, за честта, която ми оказва. Аплодисменти за него. Слав, благодаря ти. 30 години съм на сцената и мисля, че вече е достатъчно дошло времето, за да мога да помогна и да приема като мисия да помагам на младите хора. И за това съм тук поредна година и се занимавам с младите певчески таланти. Пеенето не е толкова лек процес, сложен физиологично-психологичен процес е, а не както си казват някой е там пейкът си, отварят си устата. Затова си трябва талант, много амбиция, много трудолюбие и тогава се виждат резултатите. Но не искам да говоря само за моя workshop, вие ще чуете след малко моите ученици, а искам да поканя и един прекрасен мой колега, госпожа Майя Киселова, която ще ви разясни и нейният workshop, така че двамата ще бъдем заедно тук на сцената. Заповядай, Майя. Благодаря. Понеже ние работихме на един и същ етаж, буквално на 5 метра едни от други, чувахме се, ние повече чувахме и тайно пишехме и се вдъхновявахме и по естествен начин възникна и идеята да бъдем заедно на сцената тази вечер. Workshop писателя като актьор приключи по един изключително щастлив за всички нас начин с преобладаващи хайко написани текстове, кратки, и за това тази вечер, докато прекрасните изпълнители на Етиен пеят, вие ще гледате текстовете, най-добре написаните кратки текстове от workshop писателя като актьор. Ще видите най-добрите хайко върху пейзажи и разни фигури от Созопол и таинствени и не толкова таинствени неща и акростих имена на авторите, които по хоризонталата са допълнили малко насам. Са допълнили своите букви с думи, стихове и така нататък. Още мъничко търпение да оправим визията. Аплодисменти за Майя. Аз сега искам да ви представя и първият изпълнител от поп-рок и джаз изкуство. Това е очарователната Деси. Аплодисменти да я посрещнем с бурни аплодисменти. Това благодаря ти. Добър вечер, аз съм Деси. Много ми е приятно да съм тук. Тази вечер ще ви изпълня една песен на Грейс Потър. Казва се Оляля. Thank you.
Мариана. Добър вечер на всички. Ще ви представя една песен, която спечели конкурса Евровизия през 2012 година. Песента е Еуфория, изпята от Лорини.